Мачността? Да. Колега, не мъчвам да говорите. Ами, според мен, това вътре, според мен, вътре, на вкусен метал, намира се основа, иначе трябва да е желязо, и вътре, според мен, има примес на серия Петра Ондогибрид. Колега, колко време отиде да се готви? Аз съм се готвил. Айде, колега, ще се видим днес. Но аз съм се готвил. Колега, ще ви помоля да не ми губите времето. Всичко може? Да. Колега, химичен елемент, начин на получаване състав на течността. На течността? Химичен елемент, начин на получаване състав на течността. Ако е лакмус, казвате, че може да ги ползваме. Значи, потапяме лакмуса за хартия, да определим дали разтвора има киселинен характер. Брат, двирите ръце се ръце. Се промени, няма киселинен. Значи, само малко. Колега, ще се видим на есен. Казах, ще се видим на есен. Повикай следващия. Защо е? Айде. След. Благодаря. Так ще гава. Химичен елемент, начин на получаване на състав на течността. Ти ги знаеш! Гласуване! Браво, колега! Един в час. Ще се видим до вечера.